Възмутена съм от Емил Конрад, как обижда Азис на публично място на шибаната му фен страница. Наистина преди бях му фенка, обаче той, което видях и чух за Азис е непоносимо. Миличък, Азис се е доказал много преди теб и има много повече почитатели, отколкото теб. Виж какво, брат, аз съм алкохоличка. Пука ли ти? Какво той? Всеки се пи за проблемите, обаче ти да обиждаш Азис, изобщо нямаш никакво право. Първо, не си му на нищото. Азис е един от най-известните в България. Никой няма право да го обижда, защото всички вие кретени, мръсни, долни, скапани, които пишете коментари и да правите четки на Емил Конрад в шибаната му страница. Аз чалга не слушам. Аз онова. Така ли майка ви да е бъ? Като отидете на дискотека, какво слушате, бе? Как танцувате? Как се забавляте? Си слушате хеви метал или нещо друго там, дето правят така ли правите? Или го разклащате, ето така. Да викате като Анелия. Разклащам, после завъртам. Всички са правите на интересни и на педераси. Обаче на чата ми пишете друго. Няма смисъл да се занимаваш, Азис отдавна се е доказал. Това, че Емил Конрад го казва, не означава, че и другите веднага трябва да тръгнете срещу Азис. Кой е Емил и кой е Азис по дяволите? Вие изобщо нормални ли сте? Всички са кефите по дискотеките на Азис, всъщност казвате друго пред Емил. Защо? Защото 98% от почитателите на Емил Конрад са жени. Знаете ли защо? Защото всички искат ето това. Искат Емил да им го натика в путките. Да, обаче, мили мои, това никога няма да стане, защото той е надут и само се търси рейтинг, да може да има повече харесвания, да може да печели повече пари от YouTube, от Webbox и от всичките други шибани социални мрежи. Търсете ма в Instagram, търсете ма не знам си къде. С какво да търся, като плюваш Азис и като плюваш поп-фолка? Това, че ти не слушаш поп-фолк, не означава, че и другите не слушат. Брат, ти разбра ли, бе? Преди наистина много ти се кефех на клиповите. Кефеш има, обаче, дето ти обиди Азис, повече не искам да те виждам, бе! Разбираш ли? И лично аз ще направя фен страница. Ако мразите Емил Конрад, натиснете харесва ми. И да видим тогава с кой ще има рейтинг. Престани да си търсиш харесвания на другите на гърба. Когато аз качвах мои клипове на страницата ти ги изтринали. Обаче, когато ги качвах на Азис, на страницата той не ги изтрина. Знаеш ли защо? Защото Азис е земен човек. Азис никога не се е надувал. Азис винаги е бил човек. Азис не е като всичките други надути тапанари, деца правят на мултифункционални мега известни. Не е от сорта на нима пипай, няма да ти отговоря и те нататъка. Азис един клип не ми изтри, една снимка не ми изтри на неговата страница. Зато ще го обичам и винаги ще застана зад него. Ако имате проблем, аз ще ви оправя. Никой няма право да обижда. Тапанари! Идиоти!